Здравейте, мои скъпи приятели! Нещо ви подсказва всички дракони! Уху! Ето това е мътка на риболов дракона. Ето това е беззъб. Вижте колко е голям. А ето този дракон е тук алфа. Целия крал на всички дракони. А това е беззъб. Може да си отваря и устата. А това е буреноска. Може да прави да лети както си иска. И може да прави ето това. Чухте ли? Това е пак е беззъб бебе. Пак беззъб, буреноска. Тя е една остра дракона, буреноска, шинабрихя, мотка, криворог. Това беше всичко от мене. Чао!